днеска ще играем Brawl Stars в Roblox. Да, чухте го правилно, намерих супер яката версия на Brawl Stars в Roblox, така че почваме веднага. А вие останете до края на видеото, за да разберете как може да спечелите ето тези супер яки фигурки на Brawl Stars напълно безплатно. О, добре. О, може да си избереме с кой герой да играем. Значи имаме Поко, Ел Примо и Барли и Роза. Добре, аз ще избера Ел Примо, защото, както знаете, в другите ми Brawl Stars видеа съм много добър на Ел Примо. Да се надяваме, че тези ми умения ще се прехвърлят и тука. 30 джема! Откъде да намеря 3? Аз имам 50. Добре. Купуваме Ел Примо на 3, 2, 1. И... Току-що отключихме първия ни рядък бролър в Roblox Brawl Stars. Така че... Нека да играем с него. Къде съм, бе? О, вижте колко съм як! Мале, картата е едно към едно. Аз не мога да повярвам. Добре, с това се скача. Окей. И атаката е същата. Добре, аре ходим да ги сцепиме тогава. Окей. Така. Търсиме. Аре, бе, къде сте? Къде са другите играчи? Чайте, ще се кача горе, за да мога да ги гледам от върха. Оу! Каква е тази напитка? Като казах напитка, между другото, излезнаха нашите напитки Лава Бер. Новите ни напитки Лава Бер стартират с цели 6 невероятни вкусове и 6 уникални цветове. Оранжева напитка Orange Magma с вкус на манго, портокал и мандарина. Розова напитка Pink Drink с вкус на диня и малина. Синя напитка Berry Blue с вкус на синя малина. Червена напитка Sweet Red с вкус на драконов плод и лимонада. Зелена напитка Apple Squeeze с вкус на киви и зелена ябълка. Или лава напитка Purple Grape с вкус на грозде. От днес официално започва период на приордър за нашите първи и единствени напитки Lava Bear, които вече може да поръчате през онлайн магазина на Lava Bear, LavaBear.bg. Всяка една бутилка Lava Bear доставя на тялото ти част от дневния прием на витамини и минерали, от които то се нуждае. Време е да изпепелите жаждата с Lava Bear. Перфектната хидратираща лайфстайл напитка, която можеш да пиеш навсякъде и по всяко време, докато спортуваш, през топлите дни това лято, когато играеш видеоигри или се забавляваш навън с приятели. Айде на здраве, камера! Всяка глътка Lava Bear те освежава, възстановява и вдъхновява да постигаш целите си и смело да се впускаш във всяко едно приключение. А най-важното е, че всяка една напитка Lava Bear е без добавена захар и без кофеин. Линк към Lava Bear магазина има долу в описанието. Изпепели жаждата с Lava Bear и опитай 6-те разтапящо вкусни напитки. О, трябва да събираме напитки. Добре, значи събрал съм 23. Току-що някой се сби с някой друг. О, ето! Дай, трябва да се биеме с това. О, не. Двама, не съм сигурен, че двама. О, първия го спеч! Йес! Буквално и двамата, човек! И двамата ги сбих! И вече ми се заради супер атаката, сега ще се пробвам да атакувам това. О, биеме се с Шели! Ма Шели ли... Току-що убихме Шели и... Един робот се опитва нас да ни убие, обаче му видяхме и на него сметката. И това ми е първата игра, още една Шели ме напада. Мисля да се скрия. Защото... О, вау, аз току-що... Не, Шели! И Шели току-що ме уби! Чувствам се ужасно, обаче сме на кое място изобщо? Къде се вижда местата? Значи пребили сме 3 човека, спечелил съм 3 купи и 45... Не знам какво е това. Ако някой ми знае да ми каже. Окей, все още сме на ранг 1, но аз викам да се пробваме втори път. Да видим дали ще оцелееме повече, има ли как да си спечелиме още джемове, за да отключиме още герои. Направено е супер добре, хора. Буквално изглежда като истинския Brawl Stars, само че е малко по-бъгъв.
добре е са. Е са, милата. Влизам тук в високите храсти. Даже високите храсти са ги направили. Това е брутално. Там всичките се тепат. И ще ни сменят мапа след малко, така че... О, Шелито е на много малко живот, така че мога да я пръснеме. Чакай се. Къде си, бе? Ето е тука. Къде? А, ето я. Ела ми, бе. Ела. А, така. Добре, бе, как ме устреля? Обстреля. Се тая. Току-що смениха мапа. И сега се намираме в абсолютно същия мап. Явно само мен не ме смениха. Няма значение. Аз отивам да взимам от тези лилавите напитки. Между другото, много съм се заребил по Brawl Stars. И нямам търпение да отвориме това пакетче, да видим какво има вътре. Така. Къде са всички, бе? Е там. Имаме и катапултите ли вече, бе? Чакай. Искам... Ето е Роза! Чай сега, трябва да стигнем някакси до Роза. Взехме и малко демидж! Не! Бегай в храстите! Бързо! Добре, как от всички точно мене ще нацели? Не, сменям си героя за Шели. Какво да напишем? Нищо не искам да пиша в този чат. Как да го махна? Добре. И аз ще игра с Шели. Просто Шели в момента е някакъв OP герой. Как? Стая. Отиваме да се пиеме в арената. Решихме го, разбрахме как се играе и отиваме да се тепаме в арената. Така. Аз не мога повярвам, защо всички са толкова добри на Brawl Stars в Roblox. Вие ако сте играли Brawl Stars в Roblox, напишете долу един коментар да ми кажете къде бъркам. Тук всички играеме в отбор срещу гигантски робот. И ме убиха. Убиха ме буквално в първите 3 секунди, в които ме спаунаха там. Не. Това е малумно. Аз съм малумен. Предполагам. Добре, дайте да се биеме след това. Yes. Така. Мале, да, тук буквално всички сме от един отбор и се биеме срещу е това. Гигантско чудовище робот. Окей. Съвсем малко живот. Айде! Тук-що победихме боса, толкова яко получихме 72 стотишки. Или 72 experience, не съм сигурен. И сега мога да избера кой броулър да отворя следващ. Мога да отворя Дарил, Карл, Рико или Пени. Ма Дарил и Карл нямат снимка, така че ще цъкнем Рико. Трябва да събереме 430. Добре. Я да видим какво има в шопа. Току-що взехме нещо безплатно. Има и скинове! Какво мога да си купа? И мегабокс! Мога да си купа мегабокс за 100! Току-що купих мегабокс в Roblox! Окей. Така. Мисля, че ни пусна обратно в арената, не съм сигурен. Така че... Играеме хайст! Дето трябва да ходиш и да чупиш на другите сейфа. И аз съм тук при нашия сейф. И сега трябва някакси да стигна до другия сейф на опонентите. Така че ще мина и ще се скрия. И ще ходим го срутя. Буквално това е пълно копие на истинската Roblox. На истинската Brawl Stars. В Roblox. Окей, стигнах до тяхното. И сега... Не. Тук стана напечено. Не. Ой, пуснаха ми мечка! Бягай. Целият ми отбор е тук, няма какво се притеснявам. Буквално целият ми отбор е тук. Просто трябва да се паза и да стрелям напред. Не знам, още не ми е заредил ултимата, но...
майко. Чакай. Още съвсем малко им чупиме сейфа. Щупихме, спечелихме! Буквално спечелихме първия хайс, който игра тук в Brawl Stars, в Roblox, и го спечелихме! И си спечелих Нита! Искате ли да пробваме Нита? Мале, то всичките герои ли ги има тука? И още един! Мегабокс мисля, че може ни даде. Да, имам ли пари? Аз имам 356 такива парички, така че мога да купим още един. Аре, отваряме го заедно. Кво ни се падна? 2 джема, 37 точки към Шели. Добре. Мога да купа още един! Окей, мале, аз се заребих да отварям мегабоксове. Ако искате да отварям мегабоксове и в истинското Brawl Stars, ми напишете долу и се абонирайте за канала, защото там ако почна, сигурно ще изхарча 200 лева. Я видим какво има тука. О, 2, 24 за Ел Примо, 17 за Шели и още стотишки. Сега какво играеме, бе? А, тука дето трябва да останем живи, целият отбор ли? Нещо съм объркан. О, да, аха, разбрах. Нокаут играеме тука. Добре, разбрах. Значи те другите спечелиха, защото ни нокаутнаха веднъж. Така че някакси нашия отбор трябва да оцелее и малко да се стегне. Защото другия отбор играят заедно. Е, сега е тоя Шел. Оу, не, този Бу. Оу, не, това няма да завърши добре. Хора, дадох всичко от себе си. Нищо, убихаме, затова купуваме още един мегабокс. И спечелихме още 2 джема, 43 стотинки. И може да си апгрейднеме Шели. Добре, апгрейдваме я с... Още. Апгрейднахме я на четвърто ниво, което е силно. Има и квестове. Може да спечелиш още допълнителни пари и точки, като минаваш квестовете, точно като в истинската игра. Така... Добре, минаваме към трети рунд и се надявам сега като сме апгрейднали на ниво 4 да става за нещо. И поне един да пребием мегати. Чай да видим какво става. Ето. Айде. Как? Буквално играя от 15 секунди. И вече ме оцелиха. Защо? Имам още 100 пари. И трябва да се успокоя малко, така че ми трябва още един мегабокс. Окей, 21 за Шели, 20 за Нита. Знаете ли какво? Искам да играя с Нита, но ще апгрейдна първо. Добре, вече играем с Нита. И... ще играем на Hot Zone. Не искам Free Fighting, искам на Hot Zone да играем. Сега ще изчакаме. И вече трябва да спечелиме този. Трябва да спечелиме Hot Zone-ата. Знаете какво се прави? Буквално се намърдвате целият отбор в точката, в която трябва да сте. И браните като за последно региона. Я да видим са. О, те са няколко ланити там. О! Затова в истинското Brawl Stars не може да играете всички с един и същи герой, освен в уния специалните неща. Защото просто няма какво да направиш, като те нападнат всичките атак броулери. Окей. Къде е тази ход зона като цяло? Къде трябва да се бием? И защо не мога да скачам? А? Не! Тя тук се опитва да ни... Защо? Се тая! Играеме соло шоудаун. Аз гласувам за соло шоудаун. Другите да гласуват за каквото искат. Другите гласуват за Hot Zone. Явно Hot Zone-ата не беше спечелила, беше спечелила отново хайста. Защото тук не мога да си избираш какво да играеш. Тук трябва всички да гласувате и да сте на едно и също мнение. Което е трудно. Имам само 4 тейкдауна до тука. Играя от 15 минути.
Светая. Казах, че няма да се ядосвам. Къде е тая хот зона? А, айде, нашия човек вече е вътре. Окей. Еса. Ето тук, наредили сме се всичките. Няма как да стане. Ще се... Ей, чш. Бегай. Ей, ще ти фърля една мечка. Бегай. Ще ти фърля един лава, бе. Бегай. Ей. Не! Те ни фърлиха мечка. Силно се надявах, аз да съм човек, където фърли мечката, но те ни фърлиха мечка. И тук що загубихме поинта и мечката идва към мене, но ич. Не, аз също съм мечка, аз също съм от лава бер, пази се. Благодаря. Ей, смешник. Явно аз съм смешник. Сигурен съм, че току-що някой много се израдва, че нашия отбор не е толкова добър. Така, окей. Е, не! Добре! Аз се появих за една секунда! Тая игра е щупена. Не. Тая игра е щупена. Значи не бачка като хората. Няма как. Разбираш ли? Аз се появих за 2 секунди. Буквално 2 секунди! О, е там. Е, сега взимаме поинта. Алексчето! О! Отбора ни загуби, но ето е на Алексчето мечката. На Алексчето лава бера. Панда бер. Значи може да загубихме, но загубихме достоинство. И сега аз гласувам да играем бос файта, за да може да спечелиме поне една игра, защото другите играчи са прекалено силни за мен, за нас. Чайте, ще апгрейдна Ел Примо малко. Но ще си игра с Шели, защото мисля, че за бос файта Шели ще е най-подходяща. И реално, ако събера още 6 джема, мога да си взема Лилав бокс, мисъл Лилава кутия, Лилав мега бокс. Къде е боса? Оле! Те го срутиха и той сега е долу в някакво басейнче. Той буквално изглежда се едно е в басейнче от кал. И аз само го обстрелвам. О, не, и мене ме вкараха в басейнчето от кал. Взимам си думите назад. Мога ли да му фърля мечка? Ой, метнах му една мечка! Айде, един лава бер! Айде! Тук що го победихме? Първата ни победа от 6 игри насам. Победихме боса. Шефа на релефа. Искам пак да играем на това, защото ми носи удоволствие, че спечелихме. Имаме пари, угаждаме си още един мегабокс. Какво има в мегабокса? Нищо интересно. Имаме още пари за един мегабокс. Какво има в този мегабокс? Още по-малко неща, няма проблеми. Ние ще си апгрейднеме героите, ще апгрейднеме нита на ниво 3. Какво играем са? О, това са сейфовете пак. Аз ще ги науча нещата, добре. Сега трябва някак си да стигнем до техния сейф. Тук виждам, че ще има хора, които се опитват да се сбием. Но знаете ли какво? Аз просто ще ги подмина. И ще си върва директно към сейфа, за да може дори и да ме атакуват. Аз да съм си пред сейфа и съвсем спокойно да го удрям. Така, окей. Удряме сейфа. О, удрят ме и мене. Няма проблем. О, леле. Респаунваме, нищо. Нанесохме малко атака. Няма никакви проблеми. Някой атакува и нашия сейф, обаче сега ще ме респаунат и ще им видя сметката. А, кактуса! Маля, кактус е много здрав тука, бе! Ей! Върни се, кактус! Айде! О, чакайте, ще бутна тука интериорния дизайн! Айде! Спечелихме! И купуваме още кутийки! Айде, какво става? Опа! Имаме ли още пари? Имаме, угаждаме си! Опа! Искам да ми пуснат джемове. Нокаут. Добре, айде ще играме нокаут. Ма не мисля, че в нокаут ме бива. Ще видим, ще разбереме. Какво трябва да направя, за да изкарам още 6 джема? Нашия отбор е само от нита. Ай, оня бул. Той беше добър.
Значи, що ми използваха тук скоците, не можеш да направя по въпроса. Така. О, моите хора се сбиха там. И този герой ли го има? Скандално. О, ето. Айде, отрепахме го. Айде, сай, оня. Ще ми бягате. Ела ни, бе. Ела ни. А, така. Пуснете му един лава бер на тоя. Браво. И сай, този дет само бяга. Върни се, бе. Я се руши тук. Ела, бе. Ела, ела. А, ще ми се крие той по храстите. Е, сега ще го изловим. Айде. Значи, спечелихме го тоя рунд. Ей! Спечелихме го. Добре. Сега трябва да спечелиме май 3 рунда, за да биеме играта. Да се надяваме, че моите хора ще са все така успешни. Не, не! Върнете се, върнете се. Мале, тия ме нацепиха отдалеч. О, не, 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 не. Не, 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 не. Чакай, чакай малко. Окей, връща ни се живота, така че сме добре. Е, то, дето ни цака отдалече, трябва да му видим сметката. Ма не мога да се приближа до него, така че заобиколя. Директно заобикалям. Его. Ела, бе. Айде! Два рунда! Още един и печелим играта. Чай, че си бръкнах в устата. Това е много развалено, защо веднъж като го използват, не мога и аз после се кача отгоре да го използвам и аз. А, ама то много целенасочено се опитва да ни е такова далече. Но ние... Те са двама ли тия, бе? Елате, бе. А така, пуснете му един лава бер на тоя. А така, единия го оттепахме. Ай са и другия. Ти ще ми бягаш, аз ще те хвана, но не... Аз не, но моите хора те фанаха, защото мене е малко ме. Мене малко ме. Така. Аре бе, един човек, вие сте трима. Все ще се справите. Изяжте го. Така, окей, давай. Изяжте го това. Окей. Трета победа за нашия отбор. Не знам дали печелиме цялата игра, сега ще разберем или продължаваме. И спечелихме цялата игра! И тук що ни се падна Колт. Отключихме още един герой и ще отключа още мегабоксове. В този мегабокс ни се паднаха малко тъпи неща, няма да ви лъжа. Тук ни се паднаха пак тъпи неща, но директно използваме. Искам да видя Колт как ще изглежда в играта. Искам и аз да игра с Колт. Прилича на малка лего фигурка. Буквално е малка лего фигурка, хора. Дали е толкова силен, колкото в Brawl Stars? Сега ще разберем. О, дано спечелиме това. Това ще е много яко, защото сега не съм печелил ход зоната в Roblox. Видяхте ли откъде мога го цена тоя? Просто някак си трябва да мериш на къде отиват хората. Нищо не е голяма работа, то не е така. То не е много сложен процес. Така. Окей. Е, сега трябва го цепиме. Е, сега трябва го цепиме. Ела ми бе. А така. Изяж го! Грубаря тука го изяжда. И ни даде емотиконка. Емотиконка и за тебе, брат ме. Откъде ни фърят неща пъти, бе? Айде! Знамето е синьо. О, тая нита тука... Само да не ми фърли един лава бер. Не ми фърли лава бер, обаче ми видя сметката. Нищо! Аз се връщам с нови сили. И с нахалитетство и наглост. Не, не, не! О, буквално... Буквално... А, този от нашата. Аз викам, кой ни фърля отвари тука? 56%... Тя, другите, кога са забили повече процеси от нас? Нищо, ние ще се върнем сега. Ние сега се връщаме и завземаме. 75% няма проблеми. Аз имам супер атаката, само трябва да видя как. Аха,
буквално. Буквално му нацафарих на тоя. Ааа! 94, добре! Колко мечки имат тия, бе? Това са братята мечоци. Отборът ни загуби, хора, и на мен не ми се играе повече. Напишете в коментарите дали ми хареса да играеме Brawl Stars в Roblox и дали искате да отворя истински мега боксове. А сега, за да разберете как да спечелите ето тези фигурки, просто трябва да се абонирате за канала и да коментирате кой герой искате да ви се падне. И също така, дали ще пробвате нашите напитки. Лава Бер, ще избера един човек от коментарите. А гледайте и шорт видеото тук в този канал, в което ще отворим точно този пакет и ще разбереме какво се крие вътре. Обичам ви и ще се видим скоро пак. И пао!